Уважаеми и скъпи приятели, близки, колеги, майки, татковци и деца, глухи от цяла България. Всички вие видяхте документи. Това са документи, свързани с един много важен въпрос, с който аз съм работил, откакто съм избран за председател на Съюза на глухите в България от началото на 2015 година. Важното, за което ще коментираме сега, е именно свързано с жестовия език. Това е нещо, което всички нас, глухите хора, ни вълнува и ни интересува. Нещо, което всички ние, глухите хора, искаме да получим признание и официално признаване на жестомимичния език. И в тази връзка искам да споделя нещо и да ви информирам, тъй като от вчера получих много SMS-и, запитвания към мене и аз не мога да успея на всички да отговоря във връзка с клип, във връзка с изследването на жестомимичния език и за споровете, които възникват в защита на жестомимичния език. И обещах на всички да отговоря с клип, по-кратко, по-ясно, да може да се разбере. Така, всички вие знаете, че дълги години Съюза на глухите в България води политика в подкрепа на хората с увреден слух. Това са близо 82 години. Знаете, че през 2012 година беше призната и приета Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания. Тук Съюза на глухите в България има своя голям принос, тъй като Съюза дълги години се е борил за признаването на тази конвенция на ООН от нашето българското правителство. И радващото за нас е 2012 година беше ратифицирана конвенцията. Оттам последваха много важни въпроси, които бяха обвързани с официалното признаване на жестомимичния език. И ние, Съюза на глухите в България, винаги сме били организацията, която винаги се интересувала за жестомимичния език. Това всички глухи хора искат да знаят какви усилия се полагат и каква цел искаме да постигнем. За да успява Съюза на глухите в България, е много важна подкрепата и съдействието на всички глухи хора. Да, тя е важна, защото Съюза на глухите в България представлява глухите и Съюза на глухите в България е национално представена организация. И в тази връзка Съюза на глухите в България прави своите предложения и води политики за хората с увреждания съвместно с държавата. И затова ние продължаваме и ще продължиме да се бориме за правата на глухите хора и в частност най-важното за жестомимичния език, езика на глухите хора. Документите, които ви показахме, са нещо много важно, защото ние, Съюза на глухите в България, работиме на база на тези документи. Те са доказателство, на основата на което аз мога да дам отговор и да обясня на всички глухи хора, за да знаете истината. Истината, свързана с изследването на жестомимичния език. Една обществена поръчка, която беше пусната от Министерството на образованието. Обществена поръчка, която много тежка обществена поръчка с много тежки изисквания и условия. Вътре се искат 10 000 лексикални единици или жестови знаци, които да бъдат
изследване. И в тази връзка, когато се пусна обществената поръчка, втората, тогава ние с научния екип, с ръководството, с ръководния екип, с ръководителя на проекта, с човека, който разписва проектите, с експертите, научните, така, всички ние се обединихме около едно мнение, че изискванията вътре в обществената поръчка са много тежки и много трудни за изпълнение и ще трябва много бързо да се претупа работата. Много несериозно, много непрофесионално, много некачествено, защото се изисква се да бъде изпълнено под една година. Съжалявам. Ние от Съюза на глухите България сме много сериозно загрижени за жестовия език, за езика на глухите хора. Ние не можем да си позволиме с лека ръка да претупаме нещата. Ние искаме сериозно да се работи. Ние искаме качествено да се работи. Ние искаме после глухите да могат да препознаят езика си и да кажат: да, това е нашия език, това е нашата култура, това е нашата граматика. Защото, не забравяйте, и всички вие го знаете много добре, езика е нашето наследство. Езика се препредава на нашите деца, на нашите глухи деца. И аз, и всички ние, които сме работили в тази насока, всички ние осъзнаваме и разбираме това. И моля и за вашето разбиране и подкрепа в тази насока, в борбата ни спрямо Министерството на образованието. Защото това са много важни стъпки. Важни стъпки, в които да се покаже истината. Важни стъпки, в които ние да покажем, че сме борбени, че ние глухите не сме втора ръка, че сме настрани. И защо споделям, защо казвам това? Защото нашата борба спрямо това, спрямо Министерството на образованието се преиначи. Изведнъж започна да се коментира, да се говори, че едва ли не Съюза на глухите в България, виждам в клипа се включват и заслушай се, т.е. Съюза на глухите в България, Нинов и заслушай се, сме тръгнали против фондация Глухи без граници. Искам да подчертая, че това категорично не е вярно. Искам да подчертая, че ние в никакъв случай няма да позволим и няма да допуснем да се настройват глухи срещу глухи. Ние, Съюза на глухите в България, представляваме всички глухи от цяла България. И в тази връзка ние такова нещо не можем да го допуснем. Грешно се създава впечатление, че Съюза на глухите в България пречи, че сме против фондация Глухи без граници. Такова нещо няма. Ние в нашите писма, в нашите сигнали, които изпращаме, които пускаме, са насочени с цел борбата ни спрямо Министерството на образованието, за да подобриме за нас, глухите хора, да подобриме отношението на Министерството на образование към нас, да ни обърнат по-сериозно внимание по този голям проблем, а именно жестомимичния език. И когато беше пусната обществената поръчка, тогава нямаше никакви... Ние не знаехме, че ще има кандидати за тази обществена поръчка. Тогава никой нямаше намерение, желание да участва в тази обществена поръчка. И тогава ние от Съюза на глухите България съвместно с експертите, с ръководния екип, всички ние взехме решение. Това решение не беше лесно. Това решение беше взето и съгласувано и с глухите хора, обсъдено и с глухите хора. Тази връзка ние
взехме решение и не участвахме в обществената поръчка, защото искахме професионално да се работи. И пуснахме сигнал до Министерството на образованието. Този сигнал беше направен на 23 август 2016 година. Тогава ние, Съюза на глухите България и Заслушай се, реагирахме срещу това, което се прави от Министерството на образованието. Реагирахме за това, че се дава много кратък срок под 1 година за изпълнение на обществената поръчка. Реагирахме за нередности вътре в обществената поръчка. Ние искахме много по-сериозно отношение към всички нас, глухите хора. Към вас, глухите хора. Към вашия език. Жестомимичния език. И пуснахме този сигнал. Така. Следващото, което се случи, е средата на септември. Средата на септември всички ние, глухите, биваме информирани, че Фондация Глухи без граници ще участват в обществената поръчка, че са подали документи и от Фондация Глухи без граници заявяват, че трябва да има конкуренция между Съюза на глухите България, Заслушай се и Фондация Глухи без граници за... Аз категорично заявявам, няма да допусна хората да си мислят и да си въобразяват, че между нас има конкуренция. Съжалявам. Някои хора може да искат конкуренция, но ние, Съюза на глухите България, сме национално представена организация и не можем да си позволим такова нещо. Не можем да си позволим всички вие, глухите от цяла България, да си мислите, че има конкуренция. Нещо, което от Фондация Глухи без граници го заявиха. Вчера на клипа гледаме, говори се, че едва ли не ние сме против, че едва ли не ние пречиме и спираме работата на Фондация Глухи без граници, че едва ли не ние не помагаме, че едва ли не ние сме може би и лошите. Недоумявам. Фондация Глухи без граници спечелиха обществената поръчка. Изпълнението на тази обществена поръчка е изцяло отговорност на фондацията. Те трябва да я изпълнят. Те трябва да я реализират. Ще успеят ли? Няма ли да успеят? Ангажиментът е техен. Риска е техен. Ние не можем да поеме каквато и да е отговорност прямо тях. Ние мислиме на по-високо ниво. Ние имаме наша си борба с Министерството на образованието и чакаме техния отговор във връзка с нашите сигнали. За съжаление, Министерството на образованието не ни отговориха в рамките на 1 месец. Не отговориха и 2 месеца. Не отговориха и 3 месеца. Не отговарят. Нещо, което не мога да го разбера. Не мога да разбера това липсата на уважение прямо нас, глухите хора. Не мога да си го обясня. Това е едно дълго чакане за какво? И тогава ние взехме отношение и решение, за да защитиме глухите хора, за да защитиме езика на глухите хора пред Министерството на образованието,
се взе решение, което с писмо, сигнал да бъде изпратено до други институции, чрез които да защитиме нас, глухите хора, нашата глуха култура, нашия жестов език. Ето ги писмата, които сме изпратили. В последствие виждате по тези документи, че ние реагираме срещу една несправедливост, една нечестност от страна на Министерството на образованието. Искаме откритост, искаме прозрачност, искаме нещо, което е много важно за нас, глухите хора. Искаме истината. Истината. Ние по никакъв начин не насочваме срещу Фондация Глухи без граници. Виждате, че ние, Съюза на глухите България, разбира се, заслушай се, сигналите, които ги пуснахме, ги направихме преди въобще Фондация Глухи без граници да участват в обществената поръчка. Преди да го знаем това въобще. Пуснато още на 23 август. Неполучен своевременен отговор от Министерството на образованието. Изненадващото участие на Фондация Глухи без граници в обществената поръчка за изследването на жестомимичния език, при положение, че в техния екип имаше хора, които бяха в нашия екип вътре в Съюза на глухите България. Но тези хора отидоха в фондацията. Защо ни забравиха нас? Защо го направиха това? Това си изцяло тяхно решение. Последствие, по-късно, получаваме отговор от Министерството на образованието. Един закъснял отговор на първия ни сигнал, още от 23 август, който го получаваме чак на 7 ноември. Всички вие виждате, че на база на историята, на база на хронологията, която се е развила, на база на забавения отговор от страна на Министерството на образованието, какво се получава. Всички вие, глухите хора, виждате, че нашата борба е за признаването и официализирането на жестомимичния език. Нашата борба е за подобряване живота на глухите хора. Ние, като национално представена организация, ще продължим и ще се бориме там, където е необходимо, за да устояваме правата на глухите хора, за да подобриме живота им. В тази част е именно и изследването на жестомимичния език. Нещо толкова важно за всички вас. Нещо толкова важно за нашето бъдеще. И в тази връзка се получават и по-късно отговорите, че ще се направи необходимото анализиране, необходимото разследване на тази обществена поръчка за жестомимичния език.
Това сега предстои. Но това не означава, че фондация Глухи без граници не трябва да работят. Напротив, фондация Глухи без граници са поели своята отговорност. Те трябва да продължат. Те трябва да работят. Те трябва да реализират това, което те са дали като обещание. Това трябва да го направят те. Това е тяхната отговорност. Техният ангажимент. Те имат подписан договор. И трябва да изпълнят това, което е вътре в договора спрямо Министерството на образованието. Много тежка задача. Много тежка работа. Огромна работа. Това не е за подценяване. Но искам да подчертая нещо. Нещо много важно. Ние, Съюза на глухите България, и аз като председател на Съюза на глухите България, няма да допусна да си измиват ръцете с нас, ако фондация Глухи без граници не спечели, не успеят да реализират, не успеят да изпълнят каквото има по договор. Няма да позволя да си измият ръцете с нас. В никакъв случай. Това е изцяло тяхна отговорност и те трябва да запретнат ръкави, да работят здраво и да успеят. Това е тяхната отговорност. Нашата отговорност на Съюза на глухите България и на всички други, които ни подкрепят, е да се бориме с Министерството на образованието, да постигнем нужното за всички нас, глухите хора, да ни се подобри бъдещето и живота. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам всичко най-хубаво.